Може ли да се представиш? Казвам се Леонард Георгиев, на 22 години съм от София. От колко време се занимаваш с охрана? И професионално се занимавам от близо година, но съм се подготвил за това нещо цял живот. Кога разбра, че искаш да станеш бодигард? Мен естественото продължение на нещата, с които съм се занимавал на спортовете, просто ми го подсказа след време. Занимавал съм се с бойни спортове, бил съм състезател доста години. И тези неща винаги са ме влечали просто. И така се случи. Какви са качествата, които трябва да има един бодигард? Един бодигард, това е една професия, която изисква наистина страшно много умения. Трябва да може, много основните умения са тактическата подготовка. Това е много важно. Шофирането, стрелкова подготовка, бойно-приложни техники, това също е много важно. Работиш в екип, нали? Да, работя в екип. Екипите, по принцип, всяка са различни. Ние сме 4 човека в нашия екип. Ти си най-младият от екипа? Да, но другите са до 25 нагоре. Шефа на екипа на 30 години. Кой е най-страшният момент, който си имал досега, като се занимаваш близо година с професионална охрана? Кой беше моментът, който си изплаши? Слава Богу, такива моменти няма за сега. Не съм имал, надявам се и да нямам, защото в нашата работа един такъв момент би коствал човешки живот, почти със сигурност. За момента просто имало някакви елементарни ситуации, които не са коствали нищо козиров. И слава Богу. Каква е процедурата при евакуация на обект? Това е точно тук засяга този въпрос, тактическата подготовка. Много е важно един екип да се разбират само с поглед дори. Това става с съработването, с времето, което работите заедно, тренирате заедно. И най-важното в общи линии трябва да имате приятелство в екипа. Тактическата подготовка засяга точно този момент евакуацията. Всеки член от екипа има зони на отговорност, като ВИП-а трябва да е обезпечен през цялото време на 360 градуса периметър. Всеки един от членовете отговаря за дадена част от този периметър. И когато забележи някаква опасност, винаги, тук вече идва комуникацията в екипа. Това е много важно. Комуникацията трябва да е на много високо ниво, затова има радиостанции и нон-стоп се комуникира. Когато някой от члена на екипа забележи някаква опасност, съобщава на останалите, за да могат мигновено да реагират. Това е много важно. При нас секунда може да се окаже фатално. Затова трябва да се действа много бързо. Спомена бойни изкуства. Ти какви бойни изкуства водиш? Занимавам се с годините с доста бойни изкуства. Като почнем от карате, бокс, дори ММА съм тренирал. Състезател съм бил по карате няколко години. В общини с бойни спорти се занимавам от 8 години. Имаш страшно много сертификати и медали. Да, през годините съм ходил на доста състезания на световни. 2007 година бях на световно в Будапеща. По карате, което мина доста добре. Състезавах се в 5 дисциплини. На 3 от тях станах златен медалист, на останалите 2 бронзов.
имам още две световни в Украйна, едно в Румъния, доста завършени курсове, в които са тези сертификати за бодигард. Какви са ти плановете за бъдещето? Да продължаваш като бодигард или да основеш собствена фирма? Ами, тази професия е до време. Мисля просто да мина през нея и след години имам си някакви собствени мечти, които се надявам да се сбъднат един ден. Но през тази професия минавам само за определено време. Просто трябва да се изкачва човек по стъпалата.